От лятото всеки счетоводител е длъжен, когато се усъмни, че клиентът му пере пари, да сигнализира ДАНС, иначе глоба до 50 000 лева. Това задължение отприщи недоволство в професионалните интернет форуми на счетоводителите. В момента, в който ние изпитаме съмнение, ние пък сме длъжни веднага да уведомим, да рапортуваме на ДАНС за нашето съмнение и също така сме длъжни веднага да започнем да събираме информация и доказателствени материали. Според Павлина Петрова, така се потъпква грубо принципа за счетоводна тайна и етичния кодекс пред клиента. Счетоводителят няма право да предупреди клиента си, че се съмнява в него и ще го издаде пред ДАНС. Един тотален сблъсък и конфликт на интереси. Защо? Защото ние вече няма да работим приоритетно за нашия клиент, ние ще работим приоритетно за една трета страна, за ДАНС. Представете си, аз не издържам и рапортувам даден мой клиент. Не мога да си представя как бих се прибрала в къщи, как бих погледнала детето си, при положение, че аз зная, че в този момент аз съм причинила едни много сериозни неприятности на едно друго семейство, с едно друго дете, и то без да имам сигурност, че съм права. До 26 ноември всички счетоводни къщи и практикуващи счетоводство, или почти 10 000 души, трябва да представят в ДАНС вътрешни правила за предотвратяване и разкриване на практиките за пране на пари. Месец преди крайния срок такива правила са представили едва 123 счетоводители. От Държавна агенция „Национална сигурност“ отказах интервю по темата пред камера. В писмен отговор до BTV, агенцията подчерта, че счетоводителите са само една от 30 категории и съсловия, които са задължени да изпълняват закона за мерките срещу пране на пари. Задължени да доносничат са също нотариусите, съдебните изпълнители, банките, финансовите посредници, дори и търговците на едро. Според счетоводителите, този режим ще отблъсне много малки чужди инвеститори, които са регистрирали фирми у нас заради ниските данъци, и ще ги насочи към Кипър и Малта. За BTV новините, Димитър Анестев.